имаше. И по последна сметка България не беше сред най-засегнатите страни от смисъл по замърсяване, обаче се оказа на първо място по последствия от замърсяване, тъй като не бяха взети абсолютно никакви мерки, нали, за защита на хората. А пък мерките общо взето бяха елементарни. Значи трябва да се убеди, че такава ситуация има. Децата са прибрата вкъщи, учениците училище вкъщи, нали, никакви игри навънка, никакви спортни състезания. Като един спортист, когато работи, нали, през дроговете му преминава многократно повече въздух. Нали, дроговете остават като филтър на това, което е във въздуха. Естествено да се забрани употребата на пресни зеленчуци, след това на плодове, ягодите, например, няма как да се измият. Но череши, да кажем, да, твърде гладка повърхност, много миене, става. Мляко да се забрани, да се изкупува, да се откоси цялата трева и да се събере, добитъка да се събере в оборите, да се храни, където може да се само, което може да се изкори, но не да се храни с тревата отвънка, да се пуснат запасите от сухо мляко и прочие. Е, това трябваше, като много страни го направиха, но в Австрия, Финландия, Швеция. Та, от Чернобил, това е съжаление. Иначе, целта и на Великия Съветски съюз и на останалите соцстрани беше да се демонстрира, че това не е кой знае какво, че, нали, не е проблем да се оправят последиците от такава авария. Те за това продължиха работа на първи до трети блок, да покажат, че, нали, въпреки такава авария, съветският човек все може да се справи с всичко, работейки там на място в ужасни условия. Аз съм ходил последно 2000 година в Чернобил и там фона беше все още беше няколко пъти по-висок на всякъде от нормалния пък. В 76-та година мога да се представя какво е. 92-та година стана пак една голяма авария на втори блок, се запали покрива на турбинна зала и под въпрос беше пак да се изправи управлението и на втори реактор. Слава Богу, че пожарникарите успяха да загасят. Те затова не можаха да го пуснат втори блок по-нататък. Понеже и още се спомня, турбинна зала цялата черна в САЩ до този дим покрити с асфалт отгоре покрити. Като се запали вътре масла, водород, високо напрежение. И по тази причина спряха и първи блок, но продължиха трети блок, нали, много време да работи. Като работих в Виена, имах шанса да в нашия институт беше дълго време работи един много интересен човек, който руснак, който е бил в инженерните войски на Русия и по време на Чернобил се постави задача да разработят каквото могат, типа защитни роботизирани средства, за да може да се влиза около повредения реактор. И те какво да не взелиха си под броя транспортери, танкови, нали, махнали всичко, което може. И с това вече ще се прави, нали, там реакционно разузнаване, ще се влиза навътре. Той става шеф на предприятието, едно от предприятието, те са били няколко предприятия за строежи на как се казваше това, обвивката, саркофага и за разчистване. Такива неща не е разказвал.
викат от цялата страна, командироват поделения от войници, докарват и там и трябва да извършат примерно, оказват, бягаш там 50 метра, вземаш това от земята, бягаш обратно, фърлиш го в там, където е разрушение реактор. Защото от взрива около 2/3 от реактора се разпръсква до няколко километра, да се защива и мълчета от графит и от касетите, от отделящи елементи, от каналите, и т.н. Всичко това е адски радиоактивно. И те наречените ликвидатори, основно са били войници. Аз си спомням как обясняваше един инструктаж, който, нали, военният началник инструктира войниците, нали, че тези, които са по-слаби, имат по-голям шанс против радиацията, защото през по-дебелите радиацията ще заседне в тях, а през по-тънките ще премине. Абсолютно, нали, варварски такива условия и не случайно. Значи тират са до 600 000 души, ликвидаторите наречени, са били там. Сега, варварски метод, но общо взето майче единствения да се справят с такава ситуация по това време и за порядките на това време съвсем логично. Отиват там, пускат и да направят една работа, погълват някаква доза, марш обратно. Въпросът е, че нито са знаели точно това, нито предпазни мерки. Основното не е дозата отвън, която се получиш. Основното е това, което ще погълнеш, дишайки, бягайки там. Нали? Понеже тогава единствените горе така разпространени неща, противогаз. Кой ще бяга с противогаз? Това никой не е държал, никой не е искал. Те танкови и бронетранспортьори, които са ги направили, за нула време излизат от строя, защото целият двигател става радиоактивен, въздушният филтър става радиоактивен, аоспортната схема радиоактивна, вътре всичко радиоактивно. И вътре става толкова радиоактивно, че просто няма никакъв смисъл от кое да се съставаш отвътре, от вътрешната радиация или от външната. Не е такива парадокси. За тогавашната техника всички роботи, които са направили, електрониката им в условията са на радиация, отказва. Цялото също в Фукушима, първи блок е пълен с роботчета, които по-голямата част от тях електрониката им излязла от строя, а някои са забутали в отломките, така че не могат, няма как да бъдат извадени там. И с саркофага решават някои проблеми, но много неща тогава поради незнание са правени безсмислено. Например, хвърлянето на олово и на водна киселина над реакторите е безсмислено само. Са обучили лиците и пилотите. Една от безсмислените задачи и работи. Гледате снимки от филма от това време, ще видите там едни миньори, които под земята копаят нещо, правят. Понеже е близко централата, не пърнай, че беше, а тя отива към много ляво до хранилище. И има големи страхове, че ако радиацията тръгне от земята, с подвезените води, достигне до това Днепър и до това водохранилище, и стане голяма поразия. И затова решават да направят една подземна стена преградна, между централата и реката. Всъщност това нещо няма.
никаква нужда, защото земята много бавно се разпространява радионуклидите, така че нали, за тези години са предвиждали на много малко разстояние от земята. А последствията какви са? Последствията са, когато се направи тази земя, на тази преградена стена, водите вече няма как се движат, подземните води, започва да се дига нивото на самата площадка на подземните води и един от най-големите проблеми стана, че в подземието на централата събираха там няколко хиляди кубически метра силно радиоактивна вода, която се наложи да я изпълпват, да правят инсталации за очистване. Непрекъсната борба с подземната вода гордо сега в много по-голям мащаб също е на Фукушима. Там мащаб има много, много по-голям вода, защото централата в Фукушима е разположена на брега на океана, а навътре влизат, нали то остро падени, навътре са хълмове. От хълмовете ще тече една подземна вода, подземна река буквално към централата и през разрушените вече стени на, и основи на, не разрушени, но пукнатини, кажем, нали, навлиза отдолу, в най-низките части, смества с радиоактивните води и тя се замърсява и тая в подземните части има на 60 000 кубически метра много силно замърсена радиоактивна вода. Та тия неща, да ти казва 200 милиарда, аз съм срещал по-големи оценки, аз срещал 300 милиарда, но нали, оценки. А имайте предвид, че това са оценки горе-долу до разпадането на Съветския съюз. А иначе сега Белорусия, например, мисля, че продължава да отделят около 1/10 от бюджета на страната за възстановителни работи. Възстановителни работи в такъв смисъл обработка на почви, нали, почистване на гори и други неща. Така че това е Освен радиологичните последствия, които се изразяват това, че много хора естествено са разболяли, някои от тях фатално, някои, значи много хора също от психическите проблеми, които изпитват в такава установка, развиват други болести. Това става един феномен. След Чернобил, нали, посолата радиофобия, нали, която много хора се присниват, нали, радиофобия. Да, ама тя води до реални последствия. До реални последствия. Значи, това нервно напрежение и този стрес, и той, знаете, че стресът води до заболяване. Това вече не е никаква тайна. А и самото изселване на големи маси. Говорим пък изселването, нали. Тези, които са сърени, които са загубили живота, защото примерно това градче, Припят, ядрено градче, то е било направено нещо като да бъде нали, по-късно за Съветския съюз. Верно е много добре направено, нали, с там много прилични блокчета, детски градини, площадки, детски паркови на реката, нали, за условията на Съюза по това време, идеално сме да живеем. И оттам да изхвърлят, нали, да махнат големи последствия. Геннадий, точно като имам филмче за това, вярно, че много добре